Доволен съм, разбира се, това е един много мащабен и амбициозен проект, който стартирахме преди 3 години, защото знам, че много хора обичат дългите бягания и много хора, за много хора това е начин на живот, затова така кръстихме и веригата, но трябваше да има един тласък като едно голямо състезание. Направихме верига на база на Софийския маратон, Стара Загора и Варна, вече трета поредна година. Се справя чудесно с организацията на това състезание и съм убеден, че той ще се остане завинаги в, така, в традициите и в историята на Варна и за бъдещето. Този маратон ще разширява влиянието. Се виждаме тази година изключително успешно. Се надявам да бъде състезанието. 162 души се записали на голямата дистанция. Това са професионалисти, които ще премерят силите си на 42 км. В масовия старт участваха общо около 800 души, така че това е така рекордно участие. За миналата година бяха около 500, над 500 души, между 500 и 550. Мисля, че бяха участници, така че виждаме и ръст. Тая година вече Транзето е лицензирано, което значи, че могат да се признават и най-добри постижения. Нали? И това прави маратона вече част от международния календар на Европа. В момента имаме 19 страни. Казах преди малко Израел. Аз ще спомена Етиопия, Кения, Марокко, водещи да, в бяганията. Естествено Канада, Германия, Швеция. Така че за тази трета година тези 19 държави смятам, че е така един добър атестат за добър маратон. Иначе казвам, се увеличава географията на нашия маратон тук. Да, географията наистина се увеличава и не правя големи прогнози, но ако тази година имаме 1000, смятайте, че до година ще имаме най-малко 1500 човек. Вече с ново лицензирано трасе по Крайморската алея. Да, това беше важното за тази година. Получихме този лиценз. Този лиценз дава възможност на всички бегачи да идват, да реализират постижения и с тези постижения да отиват на големи маратони, естествено да спечелят и повече пари, защото маратона, освен трасе и пари, това всички го знаеме, и ние по този начин даваме само повече, отваряме вратата за повече бягане и за повече състезатели.